Здравейте, аз съм Боян. Искам да ви разкажа за най-страхотния рожден ден, който съм празнувал някога. Тази година той се състоя на открито в планината. Поканих моите приятели от образователен център Медиа. Мистър Буки. Познавате ли мистър Буки? Не? О, трябва да ви запозная с него и да прекарате заедно няколко дни в планината. Той е направо готов за Survivor. Та, мистър Буки ни показа как да разпънем палатките. Избрахме прекрасно място, на полянка до поточето. После събрахме съчки и запалихме огън, ама не е така както обикновено. Мистър Буки ни показа как да го направим, като търкаме две метални пластинки. Ето така. Не се отчаивай. В началото винаги е трудно. Изведнъж видяхме две момичета да се отдалечават от нас. Я да видим какво правят там. Добре, че взехме бинокъла. По-късно разбрахме, че са тръгнали да търсят съкровище по една случайно намерена в гората много древна карта. По някое време огладняхме. Нищо по-лесно, каза мистър Буки и замеси тесто за пърленки. Ама те много приличат на кюфтетата на мама. Само дето са направени от брашно и вода. Много е важно да можем да месим хляб. Момчета, да бяхте донесли още дърва ли? После мистър Буки ни научи как се прави лък. Готово! Оле! Нищо, другия път ще се получи. Имаше време и за танци. Сами си измислихме ритъма. Изобщо, страхотно се забавлявахме. Истинско е, не е компютърна игра, в която се разхождаме на ушки, като цъкаме с мишката. Мога да заведа и вас на някоя зелена събота, и на зелено училище, и на палатков лагер. Обадете се! Образователен център Медиа провежда зелени училища и палаткови лагери сред природата за деца и тинейджери с продължителност от 3 до 14 дни. Програмата включва разнообразна гама от артистични занимания и игри, голяма част от които са на английски език. Детски сървайвър, търсене на съкровища, спорт, походи, посещения на културни и природни забележителности. Вечер, около лагерния огън, децата изявяват своите таланти с музика и танци под звездите в най-цветната класна стая. Природата. Игрите и забавленията се съчетават с дейности в различни творчески ателиета, които развиват интелекта, творческия потенциал, комуникативните умения. Всяка събота образователен център Медиа организира за своите деца еднодневна екскурзия в планината, по време на която те участват в походи, изучават живата природа и придобиват умения за нейното опазване. Очакваме ви с радост, деца!